Бъдете леки, сияйно чисти и отпуснати и заедно с мен почувствайте в сърцата си и вашите представи как призовавате Архангел Гавраил и ето той сега е с нас. Аз съм Силвия Събева и имам удоволствието да ви предам сега в реално време връзка и настройка от Архангел Гавраил за пари, благополучие и благоденствие. Спокойно и леко дишайте и вижте в усещанията си и представите ви вашите тела. Опитайте се да погледнете встрани към вас. Напълно се разграничете от представите си, но вижте външно вашите тела, като започвате от над главите си, ръцете, раменете, торсът и краката.